Здравейте, Майнкрафт маняци! Ето ни в нашата 17-та част на мулти-хардкора. Мултитекит! Почти. Мина, бъркахме малко, но... Мултитекник трябва да е направо. Както и да е. Почваме да направим малко кокс тук, да не се ослушват тия пички. Така! Взех трета стака. Печените тук се пекат последните гадости. Сега, престои време, какво можем да направим? Сега да видим каква идея имам аз. Да. Правим и обсидианови тръби. 8 броя. Смисъл, не ми трябва да се мама, хайде, няма нужда. Добре. Сега. Взимаме. А, просто имаме. Добре, няма значение. Така. Правим съндък. Прибирай се бързо. Сега. Закопани имаме. Всичко друго имаме за сега. Еми, атака. Сега. Какво правим и как ще скочим до другия край? С мерак. Оп, добре. Сега първо ще направим една друга глупост. Не знам къде и как, обаче. Така. Ето за това говорим. Какво правим? Правим така. Ако го изкопаем тук така, почваме. Ей! О! Гледай колко просто ти е страна. Вижте, вижте! Налага се да се катерим пак. Романти система Халифакса. Няма че не. Важно е, че сме в играта. Катерим се, падаме, катерим се, падаме. Ай, стига да не гръмни нещо, като само въщич. Вода. Добре, бе. Аз някъде имах още кофе, бе. Че да... Дали имах още кофе? Или нямах? Нямам. Няма че не. Никво. Напълни са де. Ехе, кой ти пълнени, бе? Ти ме уби, бе, половин час пълнена кофа с вода. Аз си филма. Така. Да. Сега. Зомбак. Гадюхов. Така. Тук не знам как ще стане. Може би така.
Uno si può attaccare qua. Sto un po' sicuro. Dai. Sto pusho mi canala. Ma ho scacciami, se prosta mi non può napoli. Cadena jet pazzi. Fama se sto sferma. Dici. Cineale idem. Сега, ако тук го изкопая това нещо така, ще ли да се получи още нещо по-готи? Много добре е. Да му са не види. Се получи по принцип. Само че тук до къде иди, не знаем. Така. Сам има ли още камъни? То продолжава още нататък по мен. Чудно. Добре, бе. Копвам го и тук така. Вълно къде продължава. Оп, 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 оп. Не, то тук така. Добре. Две, три, четири, пет, още три нататък може да иска. Шаго имаме къде ще беше. Така. И тук, тук леко разширяваме дансинга. Така. Абе, де ще идеш, че не останеш? Ей, отворко. Оп, чакай, тук се приза по искрите. Да напита някой, нали? Добре, няма значение. Тай. Сега качвам се тук на той. И чаято да махне на слоя нещо по-качествено. Като... Тай, скок. Стигаш до тук. Добре, чудно. Тук вече е, проблема е решен. Проблема с банята е решен, баня няма да има. Сега. Примерно ако сложа ето тук съндък. Така. И ако сложа и тази обсидианова тръба тук. Да видим за кой ги реч. Примерно. Хвърлям тук. Хвърлям и... Хвърлям едно парче. Хвърлям и ако остава нищо, иди при мен. Глупости на търкалета.
Така, ние така ще го сложим. Съм се престарал на места с купанието, но... То така, от тук обаче малко тъмничко пъшкаш, не? Добре. Мисля, малко ще дойм да проверяем. Сега няма да проверя. Вот такое. И стигаме и там ли ще е тъмно. Всякъде. Така, отивам да спа. Мисля, че както солата ферма я направихме напълно автоматична. Сега, какво друго имаме да слагам? Мога тук да печем още кактуси. Идвайте тук, ей. Тук няма. Тук има така. Сега, как се правиш? Така. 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 Един. Всички тебе, всичко тук, както стряга. Така. Той ще я да го слагам, добре, че го сложих, нали? Шматарок. Един стак. Два стака. Три стъка. Четири стъка. Пет стъка и половина. Чудесно! Ся. Първо време. Къде ще дойде тез? Там. Бей, какво мялкане, какво виврялкане от тия овце тук. Добре, че ги силих по-далеч, че там не са трайка. Та така, прикарвам сега тия траби. Уа! Какво става тук? А, тук текстурите ми нещо ми са заредили. Ще трябва да релобна. За съжаление. Така. Оправи се. Се оплаших, бе.
Нямам и ги викам текстурите. Само ако ще поспича, няма начин. Просто като релогна и записваща ми програма прави бъгове. Разбрах от какво ме лаги. Но това значи, че трябва да изключвам абсолютно всичко, да рестартирам и пак да се оправи. Много маят и не знам как ще мина на по-стара версия на тази записваща програма тъпа. Тази версия е много бъгава. Оп, не. Стой, ей, не ти бе. Много бързо се чупиш гадни материя. Гадни материя. Почти стигнахме, браво. Расюга, добре, доволен съм, бе. Ще те сготвим, бе. Ико партиите да е много съдят нещо, да готвим. Така. Сега, къде ще ги разпърчат? То сами тия машинария, сега са чуда. Докарахме от тука. Къде ще ни е базата? Тя базата не може да е нататък, така че тук мисля, че е много добре работата. Мисля сега да направя нещо друго. Имаме доста стъкло. Как се правяха танкови резервуари? Забрай. Айго напишем, бе, какво са такова ми танк. Айго. Чик. Право мога да направя резервуари. Така. Мога да ги строим и няколко резервуара. Време. Три ще направим. Защо бе тук точно три по-долу? Да. Така. Сега отивам набързо да пусна. Да видим за кое ти реч. А, веш. Сега, направо ме викаш, ела от има. Сега няма нужда. Някакво парче лава лази. Така. И още парчета лава лазят насам. Добре, как може така да глуждам луната през тунела, бе? Моджанко, правете си бъгливата игра. Тъй. Хопс. Ех, да ти са не види. Три, то забрай ръчка да му взема, нали? Ръчка в мене няма. Ами, че аз мога да направя дъски, май, бе. Така.
И Cobblestone. Май ще стане работа. А? Браво, е. Браво! А какво трябва да турим сега на ръчката? А, да, аз бях много тук. Браво, е. Та така, иха, какъв резервуар, слава, глеко, стай, глеко, стай, колко обсидианчи. Това и да исках. Едната попичка, дали се справите, ама няма че. Ей, ми отиваме да видим за кой да реч. Първи етап към индустриализацията приключен. Автоматично, както си имаме, тръби, лава. И така, за втори етап е първи електрически уреди. Геотермален генератор, масерейтър и така нататък. Да, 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 да. Стига с тия парни глупости. Не се занимава с пара на първо време, въобще хич. Уху. Голям тунел, голямо нещо. Докато доди лавата, ще бръкне. Така. Няма значение. Тие ще ги разфарчосам след малко. Опаля. Стил ингът. А така, след ще подредим малко тук. Всичко. Леко става. А, аз айрон съм имал, бе. Охо. Добре, що не се стаквати? А, така. Трябва. За сега. Тук така. А, добре. Доволен съм, бе. Доволен съм от живота. Това ще го сложим и тук. Тям да видя дали работи фирмата ми за кактуси. И откъде? Проверим. Работи. Perfection 11. Обсидиановите тръби, за тези, които не знаят, да кажа за някой си път, няма значение, всеки рано или късно се научава. Имат едно свойство, ти е като магнит, както в момента аз, защото аз съм включен магнит, който тук малко е бъгав и не се личи, но няма значение. И привличам. Като пристигат нещата по водата, те падат както щитата, понеже не могат да растат. Така съм сложил дъските помежду им, че в момента, в който тръгне да расте, бодличките му се закачат за дъската, която отгоре, тя му пречи да израства и той е във водата. Водата така е направена, че да идва до олия. От олия водата идва до тук. В момента, в който тръгнат да падат, тази тръба ги привлича, тя е така като магнит, и ги вкарва в съндък. И така. И ще напълни един съндък с обсидианчи, с кактусчета. Тези кактуси ние вече сме набрали достатъчно, имаме за тръби. Първо, че тия тръби може и да не стигнат за нещо друго. Води, работа да прикарваме, но може и да не стигнат. Но кактусите се използват и за друго, за боя. Също могат за биогорило, въпреки че много малко дават. Но пък са авант, като се събират там, нищо не са, не го косват. Първа лава пристига 280, 500 мега Б. МБ. Мисля, глупа е мерна. Не можах ли да измисля мега Б? МБ. Нещо уж тъпоти. Измислете литри, литри, квад, килограми. Сега.
Правиме още. Ще кажеш за какво ли? За шишета за това. Малко ни е гадна игричката, в смисъл, че постоянно трябва да се грижа за торчовете. Но... Много гума има, много добре се получи с гумата. Много, много, ще свърши бързичко. Да. Вълната. Така, сега мога да настрижа малко овцети. Сега инструменти. Къде ми е стригачката? Така. Друго какво ще вземам? Взявам малко такова нещо, да ги размножаваме. Хубаво беше да се направи един проход, такъв вътрешна врата, нещо не да подскачам като че сега няма отде да изляза. Да. Две врати. Взимаме. Добре, ама... Откъди, къди, къди... Нали така, ка... Знаеш колко ми е така ще го направи това? Взял да не надичи така. После ще го ремонтираме това нещо. Да. Тай. Ето. Кажем ако като е направи тази врата. А. Ура, имаме врата. Сега, овчовци. Ими аз оставих другите врати, тук сега не мога вляза. Че аз ги направих от другата страна. Само да не ги изтървям овчовците. И кравите. Как ги правят тия глупости, не е ясно. Сега тук овчовци, мога ли да бъдат кифни? Не бе! А, те бе ще те убия. Първо ще пострижа, после ще те заколя. Такива неподчинения, войски бе! Такия своя воля няма да търпя повече. Какой той?
Ела тука. Оправете са двете, ашладисайте са, така. Сега, овце, айде, крави, всичко се умешва и така. Малки, големи, така. Но така, всичко искам да се умеш, така. И сега вада голямата стрикачка и вмятам. Гледай, какво става сега тук, няма се разправя с вас. Кравата не мога да пострижа, май. Ко бягаш, ма? Не издържаш, тъй ли? Везе си текстурата. Автоматична фирма за вълна. Как да се направи? Това е следващата задача. Това е една много основна задача. Питай се да ми излееш още един път. Колко направихме? 36 от едно влизане. Добре, трябва да избия кравите в скоро време. Добре, тук се натрупват някои първоначални лава ресурси. Вълната, торч, някакъв тук, откъде се свъртя, не го знам. Но тук това, айде тук. Сега. Стригачката тук. Къде е фърлизме? Така. Къде е вълна за кричет метка, като трябва да... Трябва. Ми браво, този път възстановихме малко щитите. И с това смятам да приключваме тази серия. До нови срещи!